имаш точно една седмица. Тест Хюки за една седмица. Имаш ли някакви идеи? Нещата тук малко се пообърках. Как така пообърках? Никой не се ебава с мене. Сигурно бяха към 50 вон. Знаеш, представя колко си готъмал в майната. Ти що си така безчувствителен, бе? Аз ти предлагам много пари, бързи и лесни. Де красив! При майка ти! Зад гръб на бръснаш да въртиш дълга, бе. Прогнозата е около 250 хилки. Какво имаше в куфърчето? Лепо момче, кин пожива по... Пичовата, пичовата, пи, пи, пи! Ей, си ми ковел такова! Ще ме хване са! Пичовата, пичовата! Нещо за нас има. Ей, не се наядох тебе. Стига, бе. База дан. Избери си. Стой! Докато умуваш, вече изтекоха 5 минути.